за първи път в историята на FBET Лига да надиграе днешния си опонент. Отгорец пък има да брани позиция, която вече загуби по-рано днес в класирането от Леска. Ще се върне ли обратно? Има на Ивайло Петев на началото от следващите минути, така че приятно гледане. Първа дълга топка за Руан Крус. Омар Сакона рискува и я праща в странично хвърляне. Отгорец получава тъч в третината на Арда в секунди след началото на срещата. В общи линии един отбор на разгърчани днес, който можем да окачествим с думата скорост, защото Антон Недялков, било той след травма, със сигурност остава бърз като централен бранител. Със сигурност много скорост разполагат крайните защитници Сон и Асвак Фон Витри. Със сигурност бързи са Кайл Видал, Монир и Рик. Всеки от тримата спокойно може да играе на крилото. Само двама от този списък ще го направят днес. А Руан Крус, за разлика от футболист като Игор Тиаго, например, сякаш и от по-бързите централни нападатели, макар да говорим за типичен номер 9. Комислав Иванов задържава от Сон Сумър в гръб. Ще има ли жълт картон още във втората минута? Да, Ивайло Стоянов ще предупреди официално бившият футболист на Лески Сон Сумър и първият картон е за Отгорец. Предвиди предстоящия матч на Орлите с Фенербахче. Монир или Фон Витри? Удара е на Монир, само че е неточен. Още един изстрел от Монир, два удара за по-малко от 6 минути, един от игра, другия. Рик ще хвърля тъч, вероятно към Пютровски. Бързо поляка му върна. Бразилска комбинация, която стига до Монир. Засада ли беше Руан Крус? Да, засадата е маркирана, няма да има авантаж, защото топката беше изритена на посоки. Това е способния да даде асистенция от почти всяка зона по терена. Радослав Цонев с хубаво подаване на далечната града. Омар Сако стреля. Точен удар на бранителя, но право в Симон Слуга. Дали идеята в това статично изпълнение не беше топка на далечната града, която евентуално Омар Сако да превърне в подаване? Конкретно гледна точка на Сако изглеждаше като удар неговия мисъл. Всичко това решително в жестовете на Александър Тунчев към Омар Сако. Тунгара. За сега лимитираното към игра с топката Бубакар Тунгара, но Антон Недялков извършва нарушение за 100% от жълт картон. И Недялков го получава. Реакцията на капитана на Орлите е красноречива. Няма спор за официалното предупреждение. Недялков знаеше, че ще получи картон още преди това, което е направи също е Бубакар Тунгара. Но колкото повече елиминираш от разиграването и цялостно от представянето му на игрището е Бубакар Тунгара, толкова по-добре. Видяхме, че един път Тунгара разви скорост, беше стопката в крака и веднага проблеми за Орлите. Ще има ли още такива след подаването на Радослав Цонев? Омар Сако, удар с глава на Сако, без проблеми. Двубой, треньорите да казват, че тимовете им не трябва да подхожда с прекален респект към опонента и едва ли Арда го прави. Погледнете действията на Радослав Цонев. С самочувствие, с увереност. Дълга топка за Станислав Иванов. Той се бори срещу Сон. Получават ли домакините шанс за нападение до края на първата част? Не, защото Рик Джонатан пресича подаването. Първо по време, в което Арда и Лудогорец не изглеждаха чак толкова разделени като представяне на игрището, със сигурност не са разделени от резултата. Два силни отбора закриват поредния кръг в FBET Лига, но първи след последната пауза за мачовете на националните отбори, пауза, която като почти всяка друга напоследък искаме да забравим. За целта 16 тима от FBET Лига ни помагат. Монир. Излиза навътре Монир, пас през краката на футболист на Арда, който след това беше уцелен в лицето няколко момента, които очкото ще иска да забрави. Още един от картон е факт. На Леванте в своята кариера беше извън групата за заключния матч в Дания срещу един от най-силните местни отбори. Само че изигра пълни 90 минути на Герена и в последното домакинство на Пирин от FBET Лига. Няма изобщо късмет тима от Разград с контузии на крайни бранители. Недялков, Групер, Хайстер, Сон. Другата проблематична зона е на офанзивните полузащитници, където пък едновременно с травми сега са Доминик Янков и Иван Йорданов.
Но пък точно на тази позиция Тодор Неделев загрява. Както и Спас Делев. Главно футболисти с достатъчно мачове за националния отбор на България. Делев конкретно изигра и последните два. Петровски. Рик загуби от Станислав Иванов. Само че бразилец си върна топката. Мунир я задържа. Използвам орлите, които вече победиха два отбора от топ 6, какъвто е и Тимана Арда от голямата щетица в Бетлига. Тези отбори изобщо, ама изобщо не бяха случайни. Лески и ЦСКА. Само че от Локомотив Пловдив и Черно море отгоре взе общо една точка. Георги Терзиев. И Даня Дялков вече е крайен защитник. Спира своя дрибъл Антон Недялков. Стреля удар, който рикошира футболист на Арда и нов корнер за гостите. Ето колко опасен е Антон Недялков във фаза атака. Не, че не може да центрира с левия крак, просто реши да не го прави. А след смяната на посоката получи добър шанс за удар, който Недялков веднага грабна. Щеше да е феноменално за него да се завърне с попадение. Корнерица 9-0. Мир изпълнява деветия го фудър. Посрещнат от Пламен Крачунов. Кая Видал. Не излиза с тази топка на Анатолий Господинов. Далече беше от него. Кая Видал. Нарушение на Станислав Иванов. Отново Кая Видал. Изстрел на Кая Видал. Корнер или тъч. Този път странично хвърляне. Преслав Горуков е следващата опция пред Александър Тунчев. Но няма да е единствената, за това след малко. Асфак фон Витри. Ще е шокиращо, ако Томислав Йорданов и Преслав Боруков срещу Арда. Това срещу Удогорец играят заедно на игрището. А другият футболист, който влиза на терена е Джилал Хюсинов. Томислав Йорданов и Пламен Крачунов ли напускат. Първата смяна е факт. Матчът приключва за Томислав Йорданов и изигра много силни двубои и като количество, и като качество този сезон Томислав Йорданов. Този няма да го запомни толкова успешно. А другия, който е заменен от Джоел Кесинов, е Радослав Цонев. Може ли пък и сред идеите на Александър Тунчев е, че Удогорец получава корнер след корнер, стандартна ситуация след стандартна ситуация и тима има за двубоя срещу Пирин. А Квад Водула се завръща в игра след като се контузи преди няколко седмици. Хора, които няма да се завърнат на игрището до края на матча, са Руан Крус, Мунир и Кая Видал. Дуа на върха на атаката, Тек Петей на крилото и Спас Делев зад гърба на централния нападател. Е най-очевидната опция. Това евентуално би оставил Рик като ляво крило, Тек Петей като дясно. А с Елма Митетах ще реагира Александър Тунчев. Още скорост. Поизборили се Станислав Иванов или Иван Тилев. Вече играе последните секунди на терена. Веднага се вижда ефекта от Спас Делев. Трима бяха повикани от Удогорец за мачовете с Литва и Албания. Загубени без да вкараме гол. Иван Йорданов и Доминик Янков останаха в разград заради травми. А Спас Делев сега е на терена. Спас Делев. Четрия на Спас Делев. Посрещва футболист на Арда. Възможно за Удогорец, но няма да стигне до удар. Ще стигне обаче до контратака. Достатъчно бърз изглежда.
Преслав Горуков. Иван Тилев е човек, който се опитва да му окаже помощ. Пада на тревата Преслав Горуков. Ако има нарушение, ще има и картон. Какъв ще бъде той? Картона е жълт. Станислав Иванов е човек, който спринтира мощно и топката в крака. Само допреди няколко дни Делев и Иванов бяха си отборници в националния тим. Последният спас Делев. Станислав Иванов е на скорост. Видели рефера нарушение, задължително да даде картон. Въпросът е, имаше ли контакт? Защото отговора със сигурност от зрителска гледна точка няма да бъде 100% в една посока. Мощна подкрепа за Арда от домакините. Техните привърженици. Пет поредни победи Кърджали. Това е целта днес. За тази цел ще бъде от помощ от асистенция на Иван Тилев. Прецитрилото на далечата града. Удар на Пламен Кърчунов, но не точен. Ева момите так ще влиза на терена. Хубаво центриране. Това изглежда като много чиста ситуация, но тя е и доста трудна. Ако хват Видуа го нямаше, вероятно Кърчунов щеше да вкара. Човек, който няма да бъде повече на терена, Иван Тилев. Момите так отива отляво. Неговата по-удобна позиция е тази, която е по-удобна за Станислав Иванов. Един от лидерите по голове и мачове за състава в историята на българския елит. Удар на Петровски с глава. Не е точен. Тек Петей. Обича да стреля Бърнар Тек Петей. Този път не го направи. Фон Витри. Удар с глава. Спасяване на Анатолий Господинов. Великолепна намеса от Стражен Арда. Първи точен изстрел за Олимпия. 76-та минута. Много трудно изпълнение. Спас Денев бягаше от вратата и в момента, в който стреля. Корнера вече изпълнен. Антон Недялков е точен изстрел. Отново ситуацията пред Спас Делев. Наистина много трудна топка. Справи се великолепно Спас Делев с нея, но комплименти за Анатолий Господинов. Не потърси атрактивното спасяване с една ръка. Без рискове с две ръце изби Господинов. Хват Водула. Спира топката с гръб. Хват Водула, след което стреля и този ударен е точен. Сблокираните ударите на Лудогорец са 19. И само един точен. А както предположихме, Рик Джонатан е заменен. Спас Делев отива на фланга. Тодор Неделев в ролята на любимия 10. Някои биха казали, че така трябва да изглежда титулярът и денесеторка на Лудогорец. Стек Петей, Неделев и Делев. Тук по никакъв начин нямаше да реагира Анатолий Господинов на точен изстрел. Боруков. Елма Митетах преследва топката, която стига до Фон Витри. Пресе от Елма Митетах. Сгърди Джелал Хюсинов. Левия крак оцели десния си Станислав Иванов. Посвирквания към Спас Делев. Той е дал много на Арда, но тървете очевидно не помнят за добро трансфера в разгледа. Агресивна игра от Тетах. Финт на Петровски. И чистването е в Пон Витри. Тодор Неделев. А впрочем и той не е от 16-те футболисти на Лудогорец голове този сезон. Hey, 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 hey
Имаш 16 души, които са вкарали гол и Мунир и Неделев не са сред тях. Тек пъте и пък явто на 8 попадения. Яко Петровски. Остър шпагат в краката на Яко Петровски. Тук беше накосан да се скара картон за реакция. Джоао Кюсинов да умести да ритне топката, леко е чукна и няма да го спаси от официалното предупреждение. Джоао Кюсинов получава жълт картон. Ще вземе позицията на поизборилия се Станислав Иванов. Конов има гол срещу Удогорец екипа на Арда. А Принце Бенезер дебютира в домакинска среща за Арда Кърджили в единствения си мач с екипа на Ботев Пловдив. Т.е. с екипа на Арда игра с Ботев Пловдив, сега ще замени на почивка. И не принудите, но за слаба игра. Терезиев за Сумърк. Кръчунов ще пази топката от ТПТ. Обективно казано, ТПТ пребори Пламен Кръчунов чисто физически, но нито един от тях не игра с топката, което пък беше целта на Кръчунов. Играл за Етър, Локомотив Пловдив, Локомотив София, ЦСКА, периоди в чужбина. Ако се чудите защо фермата на да скандират мами, тогава подкрепа на Ел мамите так. Точно той се бори с Антон Недялков от Терезиев и Чисто. Слуга. Ето ги отново колебанята на Слуга, но паса му се оказа гениален. Такъв и този на фон Витри, задържане в гръб от Пламен Кръчунов. Задължителен жълт картон за Пламен Кръчунов. Още повече, че при него на решенията и се натрупаха. Пламен Кръчунов, Принце Бенезер да пресече подаването и заради това не беше подготвен да блокира това двудува. А Тодор Неделев ще трябва да чака сигнал. Единственият гол за Тодор Неделев с екипа на Лудогорец срещу Локомотив Пловдив. Сигурно се не радва Александър Тунчев. Щастлив Тунчев сега Неделев да стреля аут. Само че Неделев стреля точно спасяване на Анатолий Господинов. Каквато и форма да е Тодор Неделев. Някакво емблематично попадение, като това в четвъртфиналите на финалната купа срещу ЦСКА 1948. Ето по-късно Арда игра финал. Ело мамите так! Удар на Ело мамите так! Греда! Изумително отиграване и още по-трудно за спасяване. За момент изглеждаше изгубил баланс Ело мамите так и изведнъж стреля толкова опасно. Поставил зад гърба си Антон Недялков, далеч от него пък за да блокира беше Георги Терзиев. Коконов. Удар на Иван Коконов, само че той е неточен и двубоя е твърде вероятно да завърши при равенство 0 на 0. Вече сме в 97-та минута. Край на срещата Арди и Удогорец се постарахме, но не успяха.